Фак, крампа. Аз такива ги хващам. Сега отиваме към Деян Аргиров. И момчето, където беше като бездомен със сандвича. Ники пича ли, ла? Не знам. Изар Кибарки може да дойде. Да ли то? Да, скандални теми с Бортича. Какво мислиш за расизъма и историята му? Да, виждам, че си черен. Може да отговориш на въпроса. Може само Това, че си обрезан да те прави, бре. Ето аз за първ път чум толкова много нещо, брат, някой го казва буквално. Всички ми казват, че съм брен, ма не съм. Пичек, колко са обувките? Колко са обувките? 250. Брат, те скъсани New Balance, където... Не, между другото ме кефът. Мене ме кефът. 250 между другото панталон много. Добре, панталоните. На баща ми. Сигурно. 70. Панталоните това от дядо си ли си ги взел? На баща ми. Добре. Въобще не знам колко Откъде пари са, са. откъде са? Въобще не знам откъде са, брат. Просто някакви 80 лека, горе толкова до вечера. Да, ама те са от 52-а, може би. Нали са на баща? Сини са... И Тениската. Откъде от Гледаме в камерата. Тениската от Синса и майка ми е купила 10 лева. Не, сигурно 30. 20 да ми мани. Добре, телефонът. Не, чай не. Не, мани, телефона е към фитена, че 20, 80... Чай да видим чорапите, не ги коментираме нищо. Там откъде са, брат. Алекс, е така фурил. Нямам нищо против евреите, даже. Кажи Преди на време повече. бях приятел с еврейнка. Еврейка, да не искаш да кажеш. Да не иска да кажеш, че бил приятел с еврейка, брат. Трябва да го не спя. Кажи, извини се поне с две изречения на евреите. Всички евреи, които ни гледат. Не, че тук ще кажеш нещо расистско, брат. Нищо ще го катам. Да го пуснем, ще е много зле. Не се чу. Ще ме фанат, брат, Интерпол и борката, брат. И двата ще ни затворят една в кирия. Буквално. Аз се притеснявам с борката в една кирия, брат. Станал е здрав, брат. Има някакви такива наклонности изнасилвачески и някакви. Аз нямам много спокойно, брат. Борка, може да кажеш извинение на всички евреи. Нали се извиних, бе, деба? Не си на камера. Казах, съжалявам. Да пусне малко музика. Добре, кажи нещо хубаво, една хубаво черта на евреите. Викаш тегъл. Добре, аре. Става много хубав се пълно от тя. Давай. Тичай се. Не бе, набий го, той се прави. Тупаница, брат. Тупане. Настъпи го. Не! Трябва да ги фърлиш са. Трябва да ги хвърлиш. Брат, Пълно с това е от кравите го взимат. Той пикня, буквално. Имитирай по-смок. Имитирай по-смок. Какво правиш? Пау! Чай, аз мисля, че ще направиш нещо. Дай да. Ало, мамба. Това животата мамба ли, бе? Куруцевска. Кажай, виж. Слушай, а фраснеш. Дай 5. Също да нападне, брат. Много искам да го нападне на клип. Що? Защото бъмна. Не е забавно, брат. Сега ще стане в кръв, ще трябва да го носим, защото ще почне. Брат, та кутка е на трева, брат. Изобщо толкова е чил. Изобщо така не мърда, изобщо не отразява. Виж как Не го те гледа. интересува, брат. Или просто му писнал Той тапа. казва пък. Писал на панари, виж се, брат, ти да не можеш да стигнеш колата. Ти го убили. Брат, знаеш ли Няма какво? смисъл, брат. Чакай, вече не си моята курва. Брат, аз не го се кажа. Гари, разкажи пак вица, Който ли ми е месец? Който ли месец? Януари. Вторник. Еската? Петър. Петър Иванов Стоянов. Добре. Имаме три въпроса. Първият е през колко година е основан футболен клуб ЦСКА? 891. Факт. Прави един правилен отговор. Накрая, ако отговорите на ти правилен отговор, получавате 100 лева. Кога сте родени? На 17 януари. Коя година ме попук? 2008. И... Къде е черния?
Той идва ли черния? Черната мамба? Черния. Чакай. Няма черна, той е жълтата. Не. Дърпи си малко назад, момче. Ебам! Добре. Черния идва ли? Да. You was on some op shit. I was cruising down a nigga block with the chopstick. Аз съм Сазари от жълтата мамба. Може ли да кажеш двете си имена и най-любимото ти хоби? Любимото ти хоби, брат. Zach, you like your rifle?